С Янсен ще говорим. Янсен Ван дер Штрудел, моят приятел, с който правим историческа, полуисторическа, полузабавна, полулокумена рубрика. Здравей, добре дошъл. Ние с теб в предварителния разговор и опитвайки се по малко по-различен ъгъл от тази всеобща паника, която е обзела обществото, че и цял свят, ако щеш, с този вирус, как да говорим за него. Ще говорим за вирусите, които ти си подготвил. Но преди това, давам ти пример с случилото се в Иран преди 2-3 месеца. Тръмп разрешава убийството и назначава убийството на генерал Сюлеймани. В резултат на което половин Иран излиза да го погребе. От този половин Иран, от паниката, какво ще следва сега, какъв ще е отговорът на тяхната държава, пък контраотговора на Съединените щати, възможно ли е Трета световна война. Всичко това ражда една паника, която в рамките на която са стъпкани над 100 души. 100 иранци умират само за погребението на Сюлеймани. Противовъздушната отбрана също реагира грешно, отново под въздействие на такъв тип паника и сваля украинския самолет. Там над 120 души също почиват. И до какви заключения стигаме? Че единият акт на безспорно насилие и безспорна агресия, нерегламентирана от страна на Тръмп, но да, тя убива един човек на високо ниво, но един човек. Възникналата паника, възникналите спекулации, възникналите въпросителни, следствие на това убиват стотици пъти повече хора, отколкото самият акт на агресия. Според теб, добре ли е и точно ли е да се направи аналогия с сегашния коронавирус? Аз не знам колко е точно бройката към днешна дата на загиналите. Около 3000. Около 3000. Но не се знае дали са загинали от това. Да. Те ги пишат, че са от това. А колко биха били загиналите, ако всичко спре да работи? Ако всички държави тръгнат да си слагат похлопаци? Ето, цяла Япония спира да изучава децата си, считано от понеделник от утре. Какво ще следва за икономиката, за народите, за... Масови социални промени. Да. Ако знак тръгнем да минус. се паникьосваме всички. Паниката, страхът когато, и той Николай правилно каза, Да. от 30-минутна новинарска емисия, 20 минути си говорим за коронавирус. Това е безумие. Това е страхът и глупостта са много яки съюзници на този, който иска да ги използва. И сега ще видим в миналото. Някой е разбрал, че страхът е хубаво да бъде на наша страна и да се разпространи сред хората. Да. И този коронавирус е поредната глупост. Какви и не вируси ни... Имаше свински грипове, там крави, луди, зика, мика. И той ще премине. Обаче, какво ще остави след себе си? Ще остави много разрушения. Какво си ни подготвил? Какво ще покажем на зрителите? Давайте, колеги, видео номер 1, стоп кадри. Кадри подготвени от Янсен, които той ще коментира и ще обясни какво седи за тях. Това е картина от голямата черна чума, която поразява Западна Европа в средата на 14 век. За 7 години се смята, че са загинали над 200 милиона души. Когато бълхите с вирус идват от Азия и папата в своята глупост обявява котките за изядене на сатаната. Всички котки се избиват и пуховете стават без стълба при тях. Освен това, западняците са невероятни киртаци, не се мият. Водата е обявена за пълна с вируси. И личната хигиена на западняка е просто чудовищна. И това спомага за разпространението на чумата. Църквата обявява бълхите, че са божествени перли. И тогава се разпространяват коприненото бельо, тъй като бълхата не може да зацепи на коприната и се хлъзга и щупи краката. Да. И голямата печалба е само на парфюмеристите. Тогава всеки се къпи с парфюми и бокусите се хвърлят от прозореца. Нещо спнат, безумна смрад на Запада. Също на България няма такива неща, защото ние тук се къпеме редовно на вира, на реката. Нямаме папак да ни каже да избиваме котките. Прости люди. Обаче тук няма такова нещо. Не достига. Личната хигиена на българина е била в пъти
над тази, която е на Западна Европа. Тогава са смърдели жестоко. Не е имало туалетни, не е имало канализации. Не е било модерно да се къпеш. Даже било вредно. Испанската кралица Изабела каза, къпах се само веднъж, като трябваше да се женя и умрях от ужас. Неки такивите работи. И как няма да се разпространят тези болести? Ще се разпространяват. Над 200 милиона души са убити от тази черна чума. И тогава може би някой разбира, че е хубаво да се контролират тези болести, тези епидемии. Те не може да се контролират 100%, но лека по лека да се даде просто насока на вирусите. Давайте. Това е картинка от Западна Европа, средновековието. Когато крал Луи IX се разхождал мъж по улицата, нека му хвърлял съдържанието на едно нощно гърне. И той много се обидил и казал, да, може да хвърляте нощните гърнета, това, което е вътре, но трябва да извикате 3 пъти много силно. Хвърлям, пази се и тогава се хвърля. Да, това е факт. Не оцели някой по глава. Да оцели, то точно краля. И тогава се появят тези широкополи шапки на москитари, мадами. Значи смърдели се като вълци. Чадъри, смърдели се като вълци, а кръстоносци, като има някъде кръстоносци, те смърдат и като дух вятър от кръстоносния лагер наблизо са. Представи си, то ти трябва дамата има души с гаечни ключове, с бормашини да те сгубят, да те разгубят. 3 дена да си в тази броня. Какво ще правиш? Каквото трябва да правиш. Това е било Запада. Смърди, да се не трае. Давайте. Вече сме в 1918 година. Това е голямата грипна испанската инфлуенца. Убива около 50 милиона души. И това е една болница, някъде там по щатите по Оклахома, беше мърт като мухи, още няма пеницилин, още няма антибиотици. А сега, 1938 година, на 30 октомври вечерта, се играе една радиопиеса "Война на световете" и младият непознат актьор Хърбърт Уелс побърква американците. Направо ги докарва до лудост, до това е прословутата пиеса, в която извънземни нападат земята. Нападат Америка. И на следващия ден, 31 октомври, който е Хелоуин, случайно, гръмва новината. Холивуд веднага разбира за таланта на Орсън Уелс, казва, тук такъв ни трябваше да побърка народа. И тогава той става голям актьор. Да. Бърква се народа с паника, както сега. Още тогава, но тогава се побърква и на друго ниво. Имало самоубийства, ходят се гърмели, стреляли се по някакви водни коли. От една радиопиеса. И те постоянно се повтарят, че това е радиопиеса, ама кой да ти слуша? Страха е голяма работа, защото е голям страх. Той тук постоянно се повтаря, все пак, или по-скоро да кажа, все пак се повтаря, че това, че хванеш коронавирус, не значи, че ще умреш. Обратното, 2 до 3% са смъртните случаи. Да. При това предимно на възрастни хора с слаба имунна система. Но това като че ли остава на заден план, след като вече ужасът извънземните са тука и ходи обяснява, че е пиеса, а не е реален. Точно така. И така се случи в Америка и тогава почва това е физиологическа война. Заедно с бактериологическата война, през този война германците правят гадни опити с хора, както и японците. Американците се потят тези опити, но взимат всички изследвания, всички картини ги горят, ги изследват. И това дава това са на тяхната бактериологическа програма. Както лаймската болест идва от град Лайм в Конектикът. Също Конектикът има един малък остров, който има бактериологическа лаборатория. Зареждат кръжите военизират ги с някаква болест, пащат ги там по парковете на град Лайм и ето ти лаймска болест. И всички заразени от лаймска болест са около Конектикът. Те пробват върху собственото си население. Като операцията морско поливане. Те пръскат Сан Франциско с някакви бактерии и в момент някакви зарази от всякъде. Хвърлят кружки пълни с друга бактерия в метрото на Нью-Йорк, на Чикаго. Даже има операция големия сърбеж. Хвърляли са няколко стотин хиляди бълхи над Джорджия. Собственото си население си правят опити хората. Да. Това са истински. Това са истински случаи. Операция големия сърбеж. Кадри. Да. Това е едно човекоподобно същество, което колкото повече остарява, толкова повече запича на себе си на гущер. Бил Гейтс. Бил Гейтс е як привърженик на ваксините. Той каза, че са много хора на Земята и трябва да сме не повече от 50 милиона души. Как ще ни морят? Ще ни морят с ваксини. Няма друг гад, който лично да убива хора. Чакай са ясен. Това медиите казват, че е най-големия благотворител в света. Аз примерно вчера хвърлих в един язовир 10 души, спасих 3. И съм спасил 3 души. Но не казват колко съм хвърлил в язовира. Той бил ушки много работлив и много кадърен като американската приказка, но не забравят, хората забравят или не знаят, че баща му е голям приятел с Рокфелер. И ето ти големия талант. Неговата фондация Бил и Мелинда Гейтс
На 19 октомври миналата година, заедно с Световния икономически форум, разиграват учение, правят учебна игра. Измислят някакъв вирус, който ще порази Земята. И изимат за пример коронавирус, COVID-19, случайно. И казват, 6 милиона души ще умрат. На 19 октомври се разиграва тази игра, учебна игра. След като Netflix веднага прави едно филмче, казват, това е нещо страшно и само ваксините могат да... Казваме, това е преди 19, всички... точно така, 19 октомври. Има много интересна хронология. И на 27 октомври миналата година в Ухан завършват световните военни игри. В време на тези игри е демонстрирано новото G5, 5G. 5G има пряка зависимост между 5G и този вирус, защото 5G ти съсипва имунната система. Дали е така? 100 на 100. Това са пулсиращи вълни, това е военна технология, с която се разгонват демонстрантите. Почват хората да имат страхове, да ги боли всичко, чувства някакво горене на кожата, съсипва се. Когато се пусна в модус, се пусна веднъж 5G да се пробва, и им приятел казва, почнаха да правят птици, да слуят в прозорците, беше улицата пълна с някакви насекоми, това всичко унищожава. Да, това е вярно. Сигурен си, че не прекаляваме тук с заключението, не прекаляваме, защото 5G има пряка зависимост. 5G вече се въвежда поетапно в градове. Но не в Европа. В Филипините, Индия го спря за момента, както и Китай. Но в Западна Европа няма да стане скоро. Те искат да видят колко там хора ще пукнат в третия свят първо. А на 31 октомври, пак Хелоуин, много голямо съвпадение, китайците пускат 5G в Ухан. И веднага хората, имунната им система отива на кино и започват тези ушки вируси. Но сценария е разигран от Бил Гейтс. И неговата фундация плаща на една фирма Иневео да създаде ваксина. Колко според тебе време е отнело на тази фирма да създаде вируса? 2 часа. Това са някакви феномени. 2 часа да създадат ваксина. Да, ти твърдиш, че си го... Не, това е истина. Иневео създава ваксината за 2 часа. Бил Гейтс, фундацията на Бил Гейтс, да. Той е голям радетел на ваксините, и като има ваксини, примерно имаше масови ваксини вакцинации в Африка на полио, на паралич. Веднага се пръкна вируса на ХИВ, на спина. Да. Ами нашите тук приключения с турските ваксини, колко души заболяха от тия ваксини. Така че ваксината е смърт. Давай да гледаме снимки. Да. Световната здравна организация през 2016 година публикува списък на причината на смърт за годината. Най-много са сърдечно-съдови заболявания и инфаркти. Естествено, 17 милиона души са умрели, над 17 милиона души, са умрели от сърдечно-съдови заболявания през 2016 година. Така. Официалните статистики казват, че от този вирус короната са загинали умрели около 3000 души. Добре, ние за 3000 души правим безумна паника по света, затваряме държави, а 17 милиона души, които са умрели от сърдечно-съдови заболявания, нищо. То от запек са умрели повече хора, бе. От запек. Какви ли не... За 3000 души, които не е доказано, че са умрели от този вирус. И някакви таки... Между другото, най-големият автосалон в света е Женевския и той беше отменен. Да. Не само той. Местният бизнес ще загуби половин милиард лева. Да, защото някой така е решил и се получава една голяма психоза. Вече в следващата стъпка е военното положение. Има много холивудски филми, като се дава природно бедствие и се избират най-добрите от най-добрите, които се крадат някакви специални центрове, които там ще оцелят, а останалите да... Има такива сценарии. Давайте кадри, колеги. Давайте кадри. На второ място раковите заболявания. Имаш там списък. Смъртност. Да. Това са магазините в Италия. Страха си казва думата. Бият се за последната кутия фасул. Празни. Хубаво е за бизнеса. За бизнеса е страхотно. Това са лагерите на ФЕМА. ФЕМА е една организация в щатите, която се занимава с като гражданска отбрана, гражданска защита. Тя е част от Американското министерство на държавна сигурност, на Homeland Security. Това беше концентрационен лагер, един от концентрационните лагери. На вътрешните работи. На ФЕМА. Отвънка, от въздуха може да изглежда хубаво, но това така изглежда от земята. Това си е типичен концентрационен лагер. Това е пътечката, като ще върват хората с кучетата и те са готови. Чакат първите си клиенти. И те не закъсняха. Сега ще видите на следващата снимка. Това е картата на големите концентрационни лагери на ФЕМА в щатите. Всички те са готови и вече приемат първите си клиенти. С каква идея? Кои се настаняват там? Те неудобните. Всеки може да бъде обявен за заразен с вируса и за негово добро, там го изолират и никой няма да чуе нищо от него вече. Тези, които не ни вършат работа. Бедните, смотаните, които не са от нашите.
Да, идеално. И на основата на здравно. После Бил Гейтс казва, че по време на такива пандемии само Световната здравна организация има право, трябва да има право да ползва информация, да осведомява хората. Значи всички други субмители трябва да умрат и само Световната организация... Да се разчита. Да, WHO, тя трябва да информира хората какво става. И пее сърце. Да. Кадри. Да. Ето ги първите клиенти пристигат в концентрационните лагери на Фема. Това са пътниците от супер луксозния лайнер Diamond Princess, който акостира в град Анистън, това е Алабама, и веднага бяха заведени на едно място за тяхна сигурност, изолирани. Въпреки че местните власти бяха против, но кой ги брои за живи? Това е федерално решение. И на 25 януари, много интересно става, на 25 януари, трима изпълнителни директори на огромни и жестоки фирми Disney, Mastercard и Salesforce, който е софтуерен гигант, подават оставка. Това вреди много на бизнеса. Китайската икономика се свива, няма поръчки. Кои страдат? Страдат Австралия, Нова Зеландия, ЮАР, Канада, тези, които имат суровини. Всички Извинявай, кой не страда? Има ли някой, който може да посочим като печеливш от... Долара. Долара стана валута. Защото тогава долара, иената, в принцип в валутните пазари, иената и швейцарския франк са сигурните валути по време на такива бедствия, както и златото като суровина. Всичко друго отива надолу и в момента някой се гласи да продава, да купува. Ще се купат за безпрени индекси и акции на някои фирми, след като ще бъде обявено, че вирусът е победен, светът е прекрасен и всичко ще тръгне обратно нагоре. Но в момента световната икономика... Ще се купат на ниско. Да, световната икономика в момента е много зле и няма поръчки, а това означава за уволнения, за масови социални неравенства се получават и социални... може да се стигне до всичко. Давайте още една-две снимки да покажем. Да. Това е фирмата Innovio, която за 2 часа изнамери ваксината на короната, COVID-19. Тази джаджа струва няма вече по аптеките, не може да се намерят навсякъде. В стоматологичното депо струва на едро 3 лева. А това сигурно е 5 стотинки в Китай. И някой прави големи пари, който ги внасял. Като пример за това, кой може да... Да, 5 стотинки, 3 лева, 5 сърце. Как да завършим тази тема, Ясен? Хората не трябва да се страхуват. Да. Има един друг вирус, който броди из България, казва се ВМРО. Ако видите такива хора, не ги заговаряйте, не ги докосвайте, не им давайте храна, могат да ви охапят, налитат на бои. Както примерно този Павел Шопов пита този младеж: Чичо, как се казваш, бе? А той вика: Буклук! Много странно име, но точно така са го избрали. Не трябва да се говори с тези хора, защото те носят... Между другото, Световната здравна организация ВМРО означава вируси, мухъл, ракови образувания. Благодаря ти, Ясен. Жив и здрав бъди. Благодаря ти, жив и здрав.